Имаш сайт, но не знаеш дали е защитен. Един пробив може да го свали за минути. Сигурността на сайта не е просто антивирус. Това са реални конкретни действия, които го пазят сайта от хакери, спамери или зловреден софтуер. Първо, трябва абсолютно всичко да е обновено. Ядрото на WordPress, темите, плагините, защото старите версии отварят вратички. Второ, SSL сертификат. Този сертификат помага на сайта ти браузъра да го възприема като сигурен. Иначе ако го нямаш, то вреди на доверието и на SEO оптимизацията ти. Трето, ограничаване на логин опитите. Хакерите могат до няколко дни да ти разбият паролата, ако нямаш лимит. Четвърто, бекъпи. Ако нещо се обърка с сайта ти, спре да работи или нещо се щупи, то с бекъпа можеш за няколко минути да го възстановиш и той да продължи да работи както преди. Пето, скриване на администраторския панел. Когато е WordPress уебсайта, той има VP-админ, за да влезете в администраторския панел. Направете го на някаква шльокавица, някакви случайни буквички и цифрички, за да не знаят хакерите кой ви е администраторския панел. Шесто, антивирус на сайта. Има плагини, които помагат да се засича зловреден код или промяна на файлове. Така може да разберете дали сайта ви е хакнат или не. Седмо, силна парола. Не използвайте 1, 2, 3, 4, 5, 6 или някаква парола, която е до 4-5 символа. Използвайте дълги и сложни пароли с символи, с главни букви, с цифри. Нито една от тези стъпки не е достатъчна сама по себе си, но заедно правят сайтите много по-трудна мишена.